Намираме се в щаб-квартирата на ОП, където ще се срещнем с капитанът на тима. Доволен ли си от представянето на отбора през сезона? Доволен съм, макар че почнахме колебливо първите мачове, инкасирахме 5 зала и подред. Бяхме притеснени, разбира се. Взехме нови момчета, комплектовахме отбора и така започнахме да бием наред, къде се вика. Това ли беше причината за слабия старт и след това за перфектния край на сезона? Това, че нямахте опит и може би не бяхте нацелили точните играчи. Да, може би първите мачове имаше и така адаптиране към самите отбори, лигата въобще като цяло, все пак играем на открито. И има някои странични фактори, но като цяло е качеството на футболисти в отбора. По принцип, като имаш силни футболисти, разбира се, че ще имаш силен отбор. Да разбираме ли, че това е единствената тайна, която успя от пет поредни загуби да ви стреля до третото място в края на класирането? Ами да. Те по принцип нещата са ясни. В футбола имаме национални бивши състезатели по футбол, едни спортисти и въобще целите няма как да те играят всеки мач за победа с много голямо желание. И по принцип това е тайна. А сега спомниш ли си кой ти беше най-трудният момент от изиграните мачове? Също кой отбор се затрудни максимално? Ами, по принцип първите мачове не мога да кажа, че не били трудни, защото бяхме все пак по-слаби футболисти, да го нарека. Но последният ни мач, може би с Бонели, те не победиха 4 на 2, той така малко не повлия на психиката, да кажа. Но въпреки всичко, след него вече си направихме 4 победи по трети и завършихме трети. Финалният ви мач с Балканска Гозба беше едно съкровище, толкова открит футбол с толкова много голове. Това ли е стилът на ОП? Да, по принцип ние играем с открит футбол, правим по много удари на матч, въобще и съперника и той може да ни вкара много голове и правим така много резултатни двубои, но определено за мен този матч беше много инфарктен, защото до последно резултата беше 7 на 7 и така доведохме нещата от 9 на 7, но като цяло беше труден матч. Може би напрежението от това, че с този двубой печелите бронзовите медали си оказа влияние или? Да, определено напрежение, но както казах, играем с елитни спортисти, които са свикнали да играят по напрежение и просто доведохме нещата до успешен край. Сега като бронзови медалисти ще отпразнувате ли подобаващо успеха? Да, предполагам, ще направим събиране и така. А приемате ли го като успех третото място или като за първи сезон това е добре, пък целите са вече по-напред? Ами разбира се, че като успех. Първите кръгове, като почнем с 5 загуби, целта беше да не изпаднем. После целите се вдигнаха. Апетит идва сядането. По принцип, ако трябва да върнем назад, имаше и мачове. Точно мача с Бонели, където загубихме 3 точки. Точно той ни попречи даже да стане и сребърни медалисти. Тоест това да очакваме през новия сезон от ОП? Да, сребърни, може и златни, нищо не се знае, но пак казвам, апетит идва сядането, ако започнем зле, знаете как, има напрежение, лични проблеми и така нататък, но като цяло излизаме всеки мач за победа. Отборът ви е съставен предимно от играчи от КЦМ, знаем, че тук в завода основната конкуренция ви е ОЦП, да разбираме ли, че това ще бъде и през новия сезон, вече двата отбора вероятности ще съставите част от Висшата лига? Ами, по принцип да, ще се срещнем на ниво Висша лига. В момента те играят плейофи за влизане, доколкото разбрах, вече си осигурили участие. Пожелаваме успех и се надявам да направим, те също са добър технично отбор, да направим добри мачове и да радваме публиката и нашите фенове. Ще бъде ли успех, ако сте пред тях в класирането до година? Не се състезаваме с тях, просто ние си играем нашата игра и вече каквото стане. В смисъл, ако те завършат преди нас и вземат някакви по-призови места, ние ще се радваме за тях и така. Двата отбора участват и в републиканския турнир Лига България. Какви са амбициите на ОП в него? Ами амбициите са ние, разбира се, да гоним само победи и така високи цели, да вървим напред в турнира. Тоест колкото по-напред, толкова по-добре. Да, точно така. Ще стегнете ли редиците? Сега знаем, че някои от футболистите, които се състезаваха и в ОЦП, и в ОП, ще трябва да избират кой от двата отбора да предпочитат. Това означава нови футболисти за ОП, може би? Да, по принцип е така. Това е неизбежно. Има наистина хора от... Той по-скоро е един Георги Аврамов, който ще се завърне в отбора на ОЦП. Наистина той не е ключов състезател, но сме му намерили вече заместник. Мисля, че е достоен. И
така. Предполагам няма да открепнете за сега изненадата. Да, сега ще запазя в тази. Какво ще пожелаш на твоите съотборници, с които успя да гребнеш бронзовите медали? Еми, искам да ви пожелая много здраве и успехи в личен план, в семейството. И все така да излизат из сърцато да играят и да се раздават на терена. А какво ще пожелаеш на конференцията за новия сезон през 2015 година? Ами, пак също бих им пожелал всичко най-добро, здраве, успех. И в момента отиваме към празници, така че весели празници и всичко добро през другата година. Благодаря ти и успех! Благодаря и аз!